Признака, че косата ти не е суха, а увредена. Ако се разпознаете поне в един, това видео е за вас. Първи признак. Къса се лесно, дори когато не използвате прес. Ако косама се къса лесно при леко разресване или след душ, това е сигнал за увреждане. Косата може да е суха, но не се чупи толкова лесно. Използвайте широк гребен и избягвайте грубото дърпане. Това ще намали щетите. Втори признак – липса на еластичност. Опънете косама между пръстите си и ако се разтяга и се къса лесно, това означава увредена структура. Сухата коса реагира добре след маска и нормализира формата си след подхранване. Трети признак. Изглежда добре само 1-2 дни след грижа. След маска косата може да блести за кратко. Но ако този ефект изчезва бързо и не се задържа, това не е просто сухота, а увреждане на косама. За дълготраен ефект са нужни терапии за възстановяване на структурата, а не само повърхностни продукти. Разликата е важна, защото решенията за суха коса и увредената коса са напълно различни. Ако объркате подхода, рискувате да загубите време и пари и здравето на косата. Ако успяхте да се разпознаете в някой от тези признаци, може да запазите консултация чрез линка в биото ни и да разберете каква нужда е подходяща за вас.